Здравейте хора, аз съм Мендър Даркмен и добре дошли в следващия епизод на Yu-Gi-Oh! Duel Links. Това ще бъде един по-специален епизод на Yu-Gi-Oh! Duel Links, защото ще ви покажа, отключих нов герой. А именно... Аксел Броуди, хора. И... един бонус към вас, ще се дуелираме... Ще направим два дуела по-скоро. Ще се дуелираме срещу чудовище от евента и срещу Джеси. Оп, тук имаме награда. И нека да започваме хора, да не губим повече време. Ще бъде срещу тези чудовища. 20 ниво са, не мисля, че ще представляват кой знае какъв проблем. Единия беше 1600, дето е първи лайф, втория мисля, че беше 500. Атакуващи точки ви говоря. Нека да започваме. Ще е хубаво и между другото, ако мога да призова най-рядкото чудовище на Аксел. И естествено, те са първи. О, добре, още по-силно чудовище ни даде в момента, но сега ще използваме Дианкето да Кюрмастър, който ни дава 1000 жизни точки, то може да ни прецака магическата карта. Той си отне 1000 на него, за да ми прецака капана, магическата карта. Активирам Banner of Calrage, продължителна магийка, която... Когато чудовищата са в бойна позиция, получават 200 атакуващи точки повече. И това е Volcanic Slicer, ак се го каза даже. И да го атакуваме. Samsung Plus не е благодаря в момента. Да, победихме единия. Ето го, Blaze Accelerator. Нека да не призоваме друго чудовище за сега. С умението на Аксел, Volcanic Burning Deck ще ни позволи да... О, това е лошо. Ще дискарна това. Мога да активирам скила му. Дава ни 3 Blaze Accelerator. И го апгрейдваме. Но трябва да изпратите нормалния Blaze Accelerator в гробището. Ще използвам ефекта. В случая ще се отбранявам. Сега не. Сега ще видите за какво ви говоря хора. В случая ни атакува директно. Ще дискардна... Ето тази. И можем да активираме скила. Ето го, Volcanic Doomfire. Special Summon. Трябва да изпратите 3 Blaze Accelerator в гробището. И може да го призовете специално. Сега ще ви покажа и анимацията на Volcanic Doomfire. Много внимателно гледайте хора. Когато имаше евент пак срещу Аксел Броуди, нямаше анимация Volcanic Doomfire, но с апдейта явно са добавили анимация на чудовището. И призоваваме Blazing Impanchi. Инпач по-скоро, да.
да го унищожим. Volcanic Doomfire. Volcanic Cannon. И победихме, хора. Но това няма да е всичко. Извън кадър го направих 16-то ниво. Утре този евент свършва, хора. Спечелихме и нов картбак на Crow Mission Circuit. Мисля, че ги имам всичките с USA, с Jack Atlas, с Акиза Изински и сега и с Crow Hogan. Добре, нека да излизаме от тук, да не губим повече време и да отиваме да се дуелираме срещу Джеси. Да видим кое ниво е, не съм гледал кое ниво е. Hey Axel, if I don't keep my guard up, he'll torch me. Десето ниво. Нека направо да започваме. Аз съм втори. Да видим диалога между Джеси и между Аксел. Как ще протече? Добре. Нормално такова. Добре, използваме The Anketor The Cure Master, който ни дава 1000 жизни точки. След това Solve the Pure, който ни дава още 800 жизни точки, извинявам се. И имам ново чудовище, Solar Flame Dragon, нека да го изпробваме първо него. Знаех си, че му каже името. Но нали трябваше да се изпробва. Да сложим 3 Blaze Accelerator с лице надолу и да атакуваме. Burn him up. Когато приключваме хода си, му нанася 250 точки демидж от жизнените точки. Мой ред. Тегля. Royal Firestorm Guards. Нека да атакуваме. И Solar Flare Dragon и Royal Firestorm Guards му днеска щета. Аз... Добре. Имаме и това чудовище. Lava Magma Cannoner. Между другото, дека му е само огън, между другото. Добре, победихме, хора. Добре, хора, това ще бъде всичко за този епизод на Yu-Gi-Oh! Duel Links. Надявам се епизода ви е харесал. Ако е така, ударете поинт палец нагоре, абонирайте за канала с камбана, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте и споделите в социалните мрежи, така помагате много на мен и канала ми. И ще видим с вас следващия път. Чао, чао!